Hi. Се завършил и спразни. Там не покажи ми празно. Ау, the cube, да. Stand by. Ако си завършил, изпразни, покажи ми празно, спусни. Stand by. Stand by. Stand by. Това е за това за блок, моето отчезе е малко тежко. Така трябва. Се рационализация. Stand by. Шута левре. Стенд бай. Кажи ми празно, спусни, контролен кубук.
Шута, Реори! Рей! Стендбай! Изпусни, покажи ми празно. Изпусни. Контролен, кубур. Не креди. Въпрос имаш? Шутър, ай, ай. Стендбай. Празно. Пусни контролен кубур. Ready. Стендбай. Ако се завършва с празно, кажи ми празно. Шута, Райори. Ready. Стендбай. Стендбай. Шутър, ай, уред. Плотен ме е креди.
Ей, стендбай. Без това се бава, това е си. Ако си завършил изпразни, един е празно. За... Не, не беше без пъта. Шутър, Еври! Ready. Стендбай! Bye.